Светът може да изглежда хаотичен, изпълнен с шум и постоянно движение. Всеки ден се сблъскваме с несигурност и предизвикателства, било то в трафика или на работа. Лесно се чувстваме претоварени от стрес и все по-големи отговорности. Но има начин да открием вътрешен мир, дори сред тази забързаност. Този вътрешен мир е възможен чрез философията на стоицизма. Древна, но вечна мъдрост. Стоицизмът ни предлага начин да се справяме с възходите и паденията на живота, с устойчивост и спокойствие. Той ни учи, че истинската сила се крие в овладяването на нашите мисли и емоции. Разбирайки и прилагайки стоическите принципи, можем да открием мир сред бурята, независимо от обстоятелствата. Стоиците са вярвали, че имаме повече контрол над своите мисли и реакции, отколкото си мислим, и че този контрол е от съществено значение за нашето благополучие. Това осъзнаване е ключът към един по-спокоен и пълноценен живот, изпълнен с радост и удовлетворение. Присъединете се към нас, докато изследваме силата на стоицизма и разкриваме неговите дълбоки учения. Открийте как това може да ви помогне да намерите вътрешен мир в хаотичния свят и да водите по-уравновесен и хармоничен живот. Стоицизмът, древна философия, ни предлага вечна мъдрост. Той набляга на добродетелта, разума и живота в хармония с природата. В същността си, стоицизмът ни учи, че не можем да контролираме външните събития, но можем да контролираме своите реакции към тези събития. Представете си скала в бърза река. Скала не може да спре водата да тече около нея, но тя остава неподвижна, символ на стабилност сред течението. По същия начин, стоицизмът ни окуражава да станем като тази скала. Можем да останем спокойни и ведри в себе си, дори когато животът ни подхвърля предизвикателства. Този контрол започва с разбирането на нашите мисли и емоции. Учейки се да наблюдаваме своите реакции без осъждане, ние получаваме силата да избираме как да реагираме. Това е същността на стоическата практика. Фокусиране върху това, което можем да контролираме, а това сме самите ние. Защитата, която предлага стоицизмът, не е вълшебна пръчица. Не става въпрос да държим външните проблеми на страна. Вместо това, става въпрос за вътрешната устойчивост, която развиваме. Тази устойчивост ни помага да преодоляваме трудностите с кураж и сила. Тази вътрешна сила се изгражда чрез постоянна практика и самоанализ. Става въпрос за развиване на вашата умствена и емоционална сила. Това ни позволява да се изправим пред житейските проблеми, без да ни смажат. Стоиците са разработили практически техники за развиване на тази вътрешна защита. Тези практики ни помагат да тренираме умовете си да останат спокойни. Те ни помагат също така да вземаме рационални решения. Включвайки тези практики в ежедневието си, можем да започнем да градим собствената си вътрешна защита. Медитацията е краегълният камък на стоическата практика. Тя е мощен инструмент за успокояване на ума и развиване на самосъзнание. В нашия забързан свят, умовете ни са постоянно бомбардирани с информация и стимули. Медитацията ни предлага начин да се откъснем от шума и да открием тишина. Намерете си спокойно място, затворете очи и се фокусирайте върху дишането си. Докато вдишвате, осъзнайте усещането как въздухът изпълва дробовете ви. Докато издишвате, освободете всяко напрежение или мисли. Естествено е мисли да се появяват. Просто ги признайте и нежно върнете вниманието си обратно към дишането. Редовната медитация помага за успокояване на ума. Тя ни позволява да видим по-ясно своите мисли и емоции. Тази практика ни помага да развием чувство за откъснатост от мислите си. Тази откъснатост е ключова за поддържане на вътрешен мир. Воденето на дневник е ценен отдушник за самоанализ и личностно израстване. Той ни предлага пространство да обработим преживяванията си, да изследваме мислите си и да изясним емоциите си. Стоиците са вярвали в силата на самонаблюдението, за да водят по-морален живот. Отделяйте по-малко време всеки ден, за да запишете мислите и чувствата си. Не се цензурирайте, оставете всичко, което изниква, да се излее на хартията. Помислете за деня си, за взаимодействията си и за реакциите си. С какви предизвикателства се сблъскахте? Как реагирахте? Какво можете да научите от преживяванията си? Водейки си дневник,
започваме да разпознаваме модели в мисленето и поведението си. Придобиваме по-добро разбиране за силните и слабите си страни. Тази самоосъзнатост е от съществено значение за личностното израстване и развиване на вътрешна сила. Съзнателното дишане – връщане към настоящия момент. Това е проста, но мощна практика, която може да промени нашето душевно състояние. Нашият дъх е мощен инструмент за регулиране на емоциите ни и успокояване на нервната ни система. Отделяйки време за дълбоко дишане, можем да окажем положително влияние върху нашето благополучие. Когато се чувстваме стресирани или претоварени, дишането ни става плитко и очестено. Това може да задълбочи стреса ни и да ни направи още по-тревожни. Съзнателно забавяйки и задълбочавайки дишането си, можем да сигнализираме на тялото си, че сме в безопасност и под контрол. Това помага за активиране на парасимпатиковата ни нервна система, която стимулира релаксацията. Отделяйте по няколко пъти на ден, за да се фокусирате върху дишането си. Дори няколко минути могат да окажат голямо влияние. Вдишайте дълбоко през носа, изпълвайки дробовете си напълно. Усетете как свежият въздух навлиза и изпълва всяка част от белите ви дробове. Задръжте дъха си за момент, а след това бавно издишайте през устата. Оставете въздуха леко да излиза, освобождавайки всяко напрежение. Забележете как коремът ви се повдига и спуска, докато дишате. Тази осъзнатост за тялото може да засили успокояващия ефект на дишането. Тази проста практика може да се изпълнява по всяко време и навсякъде. Независимо дали сте на работа, у дома или в движение, винаги можете да намерите момент за дълбоко дишане. Това ни помага да се съсредоточим върху настоящия момент. Фокусирайки се върху дишането си, можем да се освободим от грижите за миналото и тревогите за бъдещето. Това ни позволява да възстановим спокойствието си. Чрез редовна практика можем да постигнем състояние на ведрина и вътрешен мир. Редовната практика на съзнателно дишане може да ни помогне да развием по-голяма емоционална устойчивост. Това ни позволява да се справяме по-добре с предизвикателствата на ежедневието, с повече спокойствие и яснота. Силата на безразличието – освобождаване от това, което не можем да контролираме. Една от най-мощните концепции в стоицизма е идеята за безразличие. Това не означава да станем апатични или безчувствени. Вместо това, става въпрос за осъзнаване, че имаме ограничен контрол над външните събития. Ние можем да изберем да не се влияем от тях. Сенека, виден стоически философ, е написал: добрите неща, които принадлежат на просперитета, трябва да се желаят. Но добрите неща, които принадлежат на незгодите, трябва да се посрещат с възхищение. Истинската сила се крие в приемането на това, което не можем да променим. Фокусирайте енергията си върху това, върху което можете да окажете влияние. Практикувайки безразличие към нещата, които са извън нашия контрол, ние се освобождаваме от ненужно страдание. Тогава можем да се съсредоточим върху живот, изпълнен с добродетели, в съответствие с нашите ценности. Вървейки по стоическия път, пътуване към вътрешен мир. Това е път, който ни призовава да изследваме дълбините на ума си и да открием траен мир. Стоическият път не е търсене на удоволствие или бягство от болката. Той ни учи да приемаме реалността такава каквато е, без осъждане или съпротива. Става въпрос за водене на живот, изпълнен с добродетел, разум и устойчивост. Развивайки тези качества, можем да преодоляваме препятствията с непоклатима вътрешна сила. Става въпрос за намиране на вътрешен мир сред хаоса на света. Дори в най-бурните времена, спокойствието е на една ръка разстояние. Стига да знаем къде да го търсим. Развивайки вътрешна сила, чрез практики като медитация, водене на дневник и съзнателно дишане, ние можем да укрепим умовете и сърцата си. Можем да развием вътрешната сила, необходима ни, за да се изправим пред житейските предизвикателства с грация и спокойствие. Всяко предизвикателство се превръща във възможност за растеж и личностно развитие. Спомнете си думите на Марк Аврелий, римски император и стоически философ. Вие имате власт над вашия ум, не над външните събития. Осъзнайте това и ще откриете сила. Тези думи ни напомнят,
че истинската ни сила се крие в способността ни да контролираме мислите и реакциите си. Прегърнете мъдростта на стоиците. Потопете се в техните творби и черпете вдъхновение от техните вечни учения. Започнете своето пътуване към един по-спокоен и пълноценен живот. Всяка крачка по този път е крачка към по-добро разбиране на себе си и света. Пътят на стоицизма е пътуване на открития и личностно израстване. Той ни призовава да изследваме и преодоляваме собствените си ограничения. Това изисква отдаденост, практика и готовност да предизвикваме собствените си възприятия. Но с всеки опит, ние се доближаваме до вътрешния мир. Наградата обаче е безценна. В края на това пътуване ни очаква живот, изпълнен със спокойствие, мъдрост и истинско удовлетворение. Вашето стоическо пътуване започва сега. Започнете, като изберете стоическа практика, която да включите в ежедневието си. Независимо дали става дума за медитация, водене на дневник или съзнателно дишане, ангажирайте се да отделяте редовно време за това. Докато напредвате, изследвайте други стоически учения и техники. Има многобройни налични ресурси, книги, статии, подкасти, които да ви водят по пътя. Свържете се с други хора, които също се интересуват от стоицизъм. Споделяйте опит и се подкрепяйте взаимно в растежа си. Вътрешната сила не е дестинация, а пътуване на себепознание. Започнете да градите своята вътрешна устойчивост още днес. Прегърнете силата на стоицизма, за да промените живота си. Докато се отправяте на своето стоическо пътуване, помнете, че пътят към вътрешния мир е постоянен и постоянно развиващ се. Интегрирайки стоически в ежедневието си, че придобивате сила и устойчивост. Вашето стоическо пътуване започнете като стоическа практика, която да включите в ежедневието. Независимо дума за медитация, не на дневник или съзнателно ангажирайте се да отделяте време за това. Докато напредвате, изучете други стоически учения и техники. Налични са множество ресурси, книги, статии, подкасти, които да ви водят по този път. Свържете се с други хора, които също споделят страстта ви към стоицизма. Споделяйте опит и се подкрепяйте взаимно в личностното си развитие. Вътрешният мир не е дестинация, а пътуване на себепознание. Започнете да развивате своята вътрешна устойчивост още днес. Прегърнете силата на стоицизма, за да промените живота си. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да го споделите с други, на които може да е от полза. Вашата подкрепа ни помага да продължаваме да създаваме вдъхновяващо и смислено съдържание. Благодарим ви, че гледахте.